А защо е толкова тъпо, е? Обяснете го, препочваме го играем. Имаш ли пари в душата си? Няма избор. Сърцето ти. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, където ще играем Stumble Guys. Игра, която е едно към едно като Fall Guys, но много от вас искаха да направя епизод и на нея. Днес аз и монстъра ще я разцъкаме. Разбира се, вие ако искате да гледате видеа по-често на тази игра, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, тъй като ни остават по-малко от 1200 човека до 500 000. Освен това, за всички, които им се гледа ролплей, утре ще бъда наживо, като през цялото време ще играем ролплей. Линк към стрим канала ще можете да откриете долу в описанието, а героят, с който ще цъкам, ще бъде полицая, който вече има пистолет, така че ще се пукаме тежко. А сега ви оставам с видеото и пожелавам приятно гледане. Безплатен спин. Айде да видим. Васе, може да те попитам нещо? Айде герой, айде герой, айде герой! И аз исках герой. Можеш ли да познаеш едно нещо за играта, което няма как да го има? Чакай да намаля, че нищо не чувам. Познай какво има играта. Ааа, Battle Pass! Ааа... А го видях! What? Ама то това е едно... То е едно към едно като Brawl Stars. Ама това ти викам и аз. Това е сигурно девелоперите на Brawl Stars дори. Възможно, колко струва? Били ме поканил го, приятели. 1200! Разбира се, че ще те поканя. Ти, приятелю мой. Как ти името? Ти се разкарал. BG Monster Hicks и... Търчим. Ти са зелена шапка, оранжева блузка и сини панталони ли си? Е, разбира се! Мисля, че поне ще генерира рандом нормалните скинове. Но тук сме по-малко хора. Някой от нивата ми изглежда точно като от Fall Guys. Излезна ли? Копие. Така! Това е Fall Guys копие. Това да! С пейса... Скачаме. Пейсо. Няма хващане тука. Мале, удариха ме! Айде! Газ! Няма да падна, брат, как ме? Не, няма игра, левко, чао. Типа! Писим от играта вече. А! Кво стана? Моля! Защо? Не знаеш, че ако сам се ударя в това ще отскоча. Аз буквално се самоубих. Аз го тествам това. Еми аз съм втория. Айде! Изи! Опа, айде лека! А кой си ти? Аз не мога да се разпознавам между теб и мен. И аз, не бой се. О, видях нещо с Hot Wheels. Това е готино, това ми харесва. Има и някакви калинки. Аз просто отивам вътре на въртележката, като умен човек. Чакай. Пази се от пръскалките. Ох! Мама мия! Няма игра, умря. Ето! А, моля! Аз не знаех какво правят калинките, скочи върху една и тя ми стреля на високо и умря. Еми, браво, монстър. Мисля, че ако скоча върху тях и ще... Та е озлобена! Брат, защо е толкова тъпо, е? Обяснете го, препочваме го играем. Ако трябва да го тествам и да умирам, за да разбера какво става, бе. Еми... Ей, това стана само нека ми стреля във въздуха. Не! Я съм варяк. Имаш ли пари в душата си? Няма избор. Я да видим. Ти. И сега гледа, започваме за също. Какво е това за бога? Моля! Пари трябва да събираме. Аха, да. Аз вече си харесах едни пари. Ох! Не! Колко трябва да събера? Ама ти ако те боса ги губиш май. Не знам, аз искам да се махам от тука. Така, и аз се махам от това. Ей, там има най-много май. Девети съм! Моля! Аз съм първи. Колко пари имаш? 18. Паскари се, бе! Така, аз съм втори, 15. Боц, пари! Идах на най-ужасното място, връщам се. Аз събирам тука, леле!
Пара, пара да има! А така, кеш! Мама мия! Всички аре, дойдоха на бомбите, брат, където да. Нас. Да! Тук е най-доброто, наистина. Знаеш какво, аз се махам. Преместил на будлите. Аз се махам. Как се преместих на будлите, стана зле. Така, идвам на будлите. Да, на бомбите не е оферта, като всички са тука. Знам. Ето така, идеално. Колко имаш ти, че си още първи, бе? Не съм първи. Аха. Али, както дойдохте на бодлите, аз отидах на бодлите и всички отидах на бомбите и ми изпреварих. Ох, чай, че се хлъзнах. Дай. Не, това не ми го даде. Така, ми взимам. Го бе, бра. Първи съм. 40. Ай, най тъпя мод всички. Има значение, защото... Има някои, които нямат нито една стотинка. На снега е най-добре. Да, за сега, ей, зайдвам и аз. Стой. Махай себе, за не, не, аз се връщам на бомбите. Опа, GG, първи. Ай, кое няма значение. Але, много хора си тръгнаха, бе. Толкова ли са били зле? Да. И сега ще бъде... Не трябва да падаме. Да. Ще ни стрелят. Охо, това е готино, това е готино. Пасе, къде си ти, бе? Чакай, чакай, ай, чакай, чакай. Идвам при теб. Внимавай, че... Бомба! Ама тия много бавно гърмят. Леля, ама те чупят. Да, чупат, разбира се. Олели... Може да се бутаме, виж. Да, да, знам. Внимавай. Абе аз нали си уж изключих имената. Олеле! Аз съм ги изключил, уж имам, ама ги имам. Тоя пират е най-кривия пират, който съм видел. Да, все едно сме ние в Sea of Thieves. По-скоро ти, само ти си крив в Sea of Thieves. Мале, чакай, че... Много бомби тука. Просто стоя в центъра. В центъра не идват бомбите. Не мога да прехвърля. Абе, спорно е, пази се! Та, гръмна до тебе. GG. Аз не беше до мен, беше на три блока от мен. А, реално умря един човек повече. Явно се е самоубил. И двамата признаци. Ужас. Сток, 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 сток. След тая игра мисля, че ще мога да отключа скина. Това с лазерите го видях в стима. Да, и аз го видях в стима. Това трябва да го прескачаме? Не, трябва да го облъснеш. Да, да. Давай ти тогава. Давам ти съвет. Станаха два. Много трудно става. Много е трудно. О, да. Чакай. Така? Мале, това е по-бавно от не знам какво. Какъв е той извънземен? Монстър не ме блъска. А, what? Това не го видях между другото. О, умря. И аз не го видях, аз от тебе го видях. Ой, ай, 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 ай. Идва ти отсам. Абе, накрая ще стане трудно, ако всички са добри по принцип. Ако всички са добри, ще ни стане трудно. Ой, шит. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, пази се! Така, ох! Василе, махни се, бе! То това е до загуба! Ето умря, аз и ти сме! Мани се, Василе! Не! Ле-ле! И двамата умряхме! Yes! Не, не, аз печелих! Не, майната ти, как блазъра беше... Плеер, ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! GG! На Battle Pass-а първият ти... Тиър безплатният ти дава рандом скин от всякакви. Аха! Я да видим! Какво ще получим ние? Uncommon! Давай, common! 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 Нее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 еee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 e
телефон и от компютър, би била една страхотна игра за турнири. По принцип да. Оле-ле! Нищо. А виж, имам шапка и е голяма. Ето ме! Аз не те виждам тези. А, видяхте. Оп. А, то такова ли е, бе? Да, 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 такова е, такова е. И сега на къде? Ами аз няма да рискувам. Ай, който иска да рискува. Чебурашки! Давайте! Няма да мина. Еми, видяхме го на къде. Кой ще се... Буквайте някой просто. Еми, аре, бутай! Някой няма да се квалифицира. Оле-ле!
Е, сега вече бутай, е много... Бутай, бутай, бутай! Давай, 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 то се прецака! Аз съм първи! Първи съм! Пързаляк. Реално в тази игра мога си фармим победи. Не искам това с парите, моля ви не дайте това с парите. Хммм... Има тази мизерия, дете правят същата в... О, добре. Това е лесно, човек. Как, какъв е шансът толкова бързо да ни се пусне един и същи моб? Това го най-мразя. Здрасти вас. Къде си, бе? Кой си? Ти ли си магиосника? Магиосника, да. Аха. Ой! Леле, майко. О, не. Беше магиосника. Това не го очаквах. Как те цапардоса по главата? Айде, още един трябва да умре. Ей, това прасенце. Може ли то да умре? Не, мерси. Ох, това го, оп! Айде бе! Добре, умря, ама не този. Прасето остана живо. Май съм на финала. Подало загубиш. Ооо, на това съм добър. Ама да, то ти даде един от готините модове на тебе. Уля-ля, гледай сега как почина. А няма как да не го спечелиш, тя са шит. Машин! А това тука какво е разваленото, ако не е тайна? Ама ще забави, точно. Да. Много бързаш. Задръж малко повече. Задръж малко повече. Брат! Ти останаха трима, да... брат, ти ги спиш. Оп! Двама! Не! Трима са си още! Виждам, ти ли го бутни? Да, да, сега са едно фидло, пардон. Ай, джи-джи! Изи пизи! А, брат! Лемон сквизи! Ако не ми беше цвъртнала тази бомба, само още да те убива, да се опитам поне. Аре, още една последна. Искаме и това в космоса, където се подскачат и където съм много добър на тях. Супербол, мале! Американо! Що съм най-отзад с тебе? Еми, защото сме най-добри. Мале, кой ще го изчукат? Мене не бях аз. А, what? Паднах! Моля! Как минах през мапа? Аз не знам какво се случва. Малко е бъгава играта. Някакво да се върши. Аз пропаднах през мапа! Е, да, защото е бъгава играта. Въй сега, ако не се класирам... Оп. А някой се качи горе отстрани. Читър такъв. Искам и аз там. Еме, няма да съм първи този път, ти ще минах си като гледам. Минах го, трети ще мина. А, да. Еми, не, да. Не, вториш съм. Дори. Ето ме и мен, с костюма по корем. Този път, ако се падне кораба с бомбите, няма да те гледам, тебе ще гледам бомбите. Е, не, това ще е прекалено толкова често да ги дава. Има толкова много модове. Има футбол. Искам да ритам. А, Hot Wheels. Моля? Пак такова ниво за тичане. Дам... Това поне сме добри. Ай, читър, това не го видях. Това се... Виж ме. Да, виждам, ама аз съм по-напред. Май. Не! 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 Аре, давай, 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 давай. Какво позмоди съм? Падна ли? Не ли виждаш? А, да. А! Мале на косъм! Къде влизаш? Аре, аз съм в розовото! А! Аре, това е много готино! Това е брутално! Не, не бутай, бе! Уи! Мама мия! Е, тука не взех буста. О, колата ми изнемогва. Уме засечи ме избута в стената животно. Аз ли? Ти, не ме ли гледаше? Съжалявам. Защо ти се разкрещах с това? Айде! Аз съм на финиша, първи съм! Let's go! Уху! Мачкай! Чот ме избута и ме затисна за стената и ме завъртя. Опси! Добрите стари времена на GTA. Животното си. Еми, време за финал.
Тук ще бъде LTS. Ау. Пак се състезание. Да, да, мамай, първия печели. Да. Не мисля. Аааа. Е, това вече не е честно тук. Мене ме удари. Нямам думи. Монстъра е първи. Дано се спънеш някъде. Аз знам, че няма да се спънеш. За жало знам, че няма да се спънеш. А, удари се. Добре. Монстър е тот, той изпревари. Няма да игра, брат, защо пъхля топката и се изстреля назад обратно? Не, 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 на тоя финиша му губ. А. GG. За мен се падни! Няма да игра, виж ме къде съм! Познай защо загубих. Аз бях на милиметър зад първия, на милиметър. Аз щях да съм първи, но знаеш какво стана? Не, аз щях да съм също първи, не ми говори така. Не ми казвай, аз щях да съм първи. И аз ако не се бях чукнал на тази топчица, аз не знаеш, че ще бутна, ако тя не мърдаш, аз се чукнах в нея само, защото не ми мързеше да заобиколя. Ме е топката. Никога повече няма, не караш да го игра това. Ами като за първи път да вляза в играта и да спечеля няколко игри, мисля, че се справих чудесно. Надявам се епизодът да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до утре!